Лидерът на разколническата киевска патриаршия, така нареченият патриарх на Киев и цяла Русия и Украина Филарет, посети Държавният департамент на Съединените Американски щати миналата седмица. Това се съобщава на сайта на въпросната патриаршия. Във Вашингтон Филарет се срещна с помощника на ръководителя на Държавния департамент по въпросите на Европа и Евразия Лес Мичел. Двамата са обсъдили въпроси, свързани с оказване на подкрепа на Украина, гарантиране на свободата, демокрацията, свободната религия, Поддържането на териториалната цялост, както и важността на националната сигурност на Украина и появата на независима единна православна църква, която да бъде призната от Вселенското православие. На срещата също така присъства посланникът на Украина в САЩ Валери Чали и няколко украински църковни екзарси, приближени на мнимия патриарх. Припомняме, че лидерът на разколническата киевска патриаршия Филарет, наричан още черният патриарх, в миналото е лишен от сан заради ложи свидетелстване, отлъчене от православната църква и анатемосан за разкол. В миналото Филарет, обиден на руската православна църква заради в изборите за патриарх на Русия през 1990 година, когато митрополит Алексий II става патриарх на Москва и цяла Русия, Филарет заминава в Киев, където се консолидира с властта и създава своя киевска патриаршия. През 1995 година сам се обявява за патриарх на Киев, цяла Русия и Украина. От 2014 година активно призовава украинските бойци да убиват в Донбас, тъй като по думите му коренът на злото е в Донбас и в Москва. Благославя ги за война и им дарява военни униформи, а понякога съдейства за оръжие. Филарет награждава участниците на така наречената антитерористична операция в Донбас с ордени и други отличия. В интервюта нееднократно се обръща към Съединените щати с молба да окажат военна помощ на украинската армия и радикално националистическите батальони, тъй като не разполагали с модерно оръжие. През последните месеци се обсъжда въпросът за автокефалия, църковна независимост на въпросната киевска патриаршия на Филарет, която Константинополският патриарх Мартоломей наскоро заяви, че ще предостави. В отговор на това московската патриаршия заяви, че ако бъде предоставена църковна независимост на църква, в Украина, руската православна църква ще прекрати всякакви отношения с Константинополската патриаршия, което с прости думи означава разрив на дипломатическите отношения между двете църкви. Следва да се отбележи, че в Украина съществува канонично Украинска православна църква, т.е. автономна поместна църква под юрисдикцията на Московската патриаршия, призната от всички канонични православни църкви без изключение. И тази църква не е претендирала за автокефалия, нито от Московската патриаршия, към която принадлежи и която в такъв случай би следвало да инициира цялата процедура по предвижването й, нито от Константинополската патриаршия, която е първопрестолна църква. Автокефалия се предоставя само със съгласието на всички поместни православни църкви, които са общо 15 и които вече се обявиха против автокефалията в Украина, включително и Българската православна църква. Освен тази призната канонична украинска православна църква, в страната съществуват и три разколнически формирования, както и агресивна униятска общност. При това разговорите за автокефалия се водят именно между тези църкви, заедно с ръководството на украинската държава на челоснение президент Петро Порошенко, при това в отсъствието на каноничната украинска православна църква и с дръската намеса на униатите, които са на страната на разколниците.